фондация работилици за граждански инициативи, забележително в няколко отношения. На първо място това е организация, която много целенасочено и устойчиво развива практиката на демокрацията на участието. Тя залага на ангажирането на хората в проектите, които финансира, което за съжаление не е обичайната практика в България. Много често тези, които раздават парите, са волно или неволно доста арогантни по отношение на тези, които подкрепят. Тук случай не е такъв. Тоест не просто се финансират малки проекти на различни общности, най-различни инициативи, но хората получават и подкрепа и знания за това как да си осъществят проектите. Имаме добър пример за обгрижващо лидерство, нека така да го нарека. Аз познавам работата на организацията, най-вече свързана с обществените фондации, които са един чудесен проект, се надявам да се развие, и един от добрите примери за развитие на общности в България. И мога да само да пожелая на фондацията и на нейните питомци да продължат все така смело да развиват общностите, нещо, което има огромна нужда в тази страна. Другата линия, по която съм работил с фондацията, е поредица от публични събития, които можем да наречем конференции или семинари, на които хора като нас, ангажирани с работа в общността, се събират и рефлектират, мислят и обсъждат собствената си практика. В този смисъл фондацията организира нещо като пространство за мислене по въпросите на развитието. Нещо, което много отсъства в България и което общо заето би трябвало да се случва в университета. Голямата драма на проектната индустрия в нашата страна, както и на много други места, е, че не остава знание, не остава паметова следа от проекта. Че след като се завършат нещата, след като отчетеш разходите и подготвиш проектната документация, сякаш това знание, този опит се изгубва. Няма го като знание, което хората носят. Мисля, че е изключително важно да продължат тези конференции и да продължи този обмен на идеи, както между професионалистите България, така и от други страни, за да можем да имаме устойчиво, валидно знание за добрите практики в областта на развитието на общности. Това е, според мен, много важен принос на фондацията за цялото това поле в България.